прекрасни момичета! Пред вас стоя с една супер цветна рокля, която съм сигурна, че на живо ще я намерите за много по-различна, отколкото в това видео, защото светлината и контраста са съвсем различни, отколкото на живо. Това важи за всяка дреха. Рокличката е изработена от тази ваша любима материя, която пада тежко, съхне бързо и няма нужда от гладне. Рокличката е с достатъчно широк и кокетен ръкав, дължина около 120 см, 125 при най-големия размер. Имаме волани в долната част, красиво деколте в горната част, супер еластична материя и задължително. Тук ви препоръчвам да си имате поне по едно клинче против протриване на бедра, защото лятото много бързо настъпи и вече започнаха раните между бедрата. Но в Газела сме се погрижили да имаме няколко вида, от които може да си изберете. По-дълбоко, по-широко, по-еластично, по-стягащо. Имаме разнообразие в размери от М до 5 пъти XL. Освен клинчето, роклята също може да намерите в размери от М до 5 пъти XL, както онлайн в нашия сайт, където да си с извивки не е срамно Газела, така и на нашите локации в София, Варна и в Пловдив. Изпращам ви много кокетни целувки!